Светът винаги е търсил научни и технологични подобрения. Без тях сигурно все още щяхме да сме в пещерите. Откритията ни не само подобряват начина ни на живот като цяло, но и спестяват страшно много време и усилия. Първите стъпки при тях, както при всяко едно нещо, може да са неуспешни, а след време чак и смехотворни. Аз съм Слави и днес ще ви представя 14 изобретения от миналото, които със сигурност не искате да пробвате. Хайде сега да проверим дали сте натиснали червения бутон за абониране някъде тук долу. Чрез него, скъпи приятели, ще получавате по минимум 2 видеа на в седмица, а ако цъкнете и една камбанка, тя ще ви известява за тях. Промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Ardez, както винаги може да откриете тук и тук. А ако ви се чете нещо мистериозно и загадъчно, защо не си вземете някои от книгите ми? Линкчета към всички тях оставам долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, кое е най-старото нещо, което притежавате? Пишете ми долу, а аз отивам да чета. Дрон за возене. Вечните стремежи на човечеството да полети във въздуха довеждат и до изобретяването на първата летяща платформа. Това е Hiller ZV-1 Pony, уникален роторен самолет с директно повдигане, използващ обратно въртящи се вентилатори. Управлява се много просто, чрез преместване на телесното тегло, т.е. накланяне към желаната посока на движение. Платформата е разработена през 1953 година от военните и прави първия си успешен полет през 1955. Появяват се два модела, като по-малкият използва два двигателя с мощност от 44 конски сили, а по-големия 3. Противно на визуалната логика, платформата била стабилна, но армията на САЩ я оценя като непрактична за битка заради ниската й скорост от едва 10 км в час. Отделно едва ми избягвала по-големи препятствия по пътя си. Водно колело. Как беше тая песен? Ето ги русалките, пляскат с опашките, водно колело. Оказва се, че хората са мечтаяли за водни колела още преди 2 века, но дизайните са изглеждали тотално различно. Очевидно, изобретателите са приемали идеята по-буквално. Като например този модел тук, патентован през 1869 в Щатите. Или пък този тук, който е бил значително по-бърз. Хората стигнали до там, че изобретили подводен велоаргометър. При него тялото се потапя до раменете и се движите благодарение на перк. Представете си го като обикновено колело, но подводно, и вместо гуми има варели пълни с въздух. Сферата на Да Винчи. Сега искам да ви представя електрическото колело Dynasphere, вдъхновено от скица на Леонардо да Винчи. През 1932 година доктор Джей Първис толкова се вдъхновил, че решил да изпробва дали работи. С изненада установил, че пази доста добър баланс и дори към него може да се адаптира и бензинов мотор. Колелото достигало скорост до 50 км в час и се смятало, че ще доведе до невероятен напредък на превозните средства. Оказало се обаче, че Dynasphere бил страшно труден за управление и понякога при по-рязко спиране шофьорът правил един цял лупинг вътре. Така никога не влязал в масово производство. Бански костюми. Искате ли да ви запозная с топ бич модата при жените през 1930? Хванете се за някъде. Представям ви дървените бански костюми, които са описвани като, и тук цитирам, прости, евтини, но същевременно модни и съвременни. Какви обаче са предимствата и най-вече целите на тази мода?
Ами главно да се създаде плавателност за по-неспособните пловци, но изобщо не ме питайте как се е обличало това гениално инженерно творение. Кампанията на тези снимки носила името "Смърчовите момичета", тъй като дамите носили бански, направени от смърчов фурнир. Освен очевидното удобство в кавички, имало опасност все пак да ви се забие някоя тресчица в тялото. Изненадващо обаче са имали доста добри отзиви и се твърди, че няма случаи на изкривени или пък напукани бански. Шапка срещу плешивост. Продуктите за стимулиране на растежа на косата са много добре известни през миналия век, но въпреки това някои изобретатели просто минават на следващото ниво. Представям ви шапката за растеж на коса, създадена от Алоис Мърки през 1922 година. Тя използва големи електрически крушки, нагряващи скалпа, с цел да се стимулира потока на кръв в главата, а оттам и самия растеж. Изобретението било доста хай-тек и мъжете трябвало да понасят убийствената жега на темето си за около 15 минути. Целта била косата да расте по-бързо заради повишената температура, както се случва през лятото, но шапката не пожънала особен успех. Каската дори в някои случаи имала обратен ефект и абсолютно нищожен шанс да накара нови косъмчета да поникнат на места, където вече са спрели да растат. Аксесуари за цигари. Всички имаме поне по един приятел, който независимо какъв ураган вилнее навън, ще излезе да запали по една цигарка. Страстни пушачи е имало и в миналото, дори в пъти повече. И за това говори следното изобретение. През 50-те години на 20 век е създаден специален чадър, който да предпази цигарата от дъжд, но естествено не сработило. Ето и няколко други примери за странни аксесуари за пушене, като споделена цигара, сфера за предпазване на косата от омирисване или пък коминче, което да отвежда пушека нагоре. Стискач на кучета. Сега се пригответе за супер гениално изобретение, чрез което да подчините непослушното си куче. Това е така нареченият Dog Squeezer или стискач на кучета от 40-те години. За съжаление е точно както го виждате. Идеята е да стиснете кучето си, ако то е агресивно, за да му причините болка и да покажете кой е алфата. Какво обаче би станало, ако се изплъзне и реши да ви отвърне? Добрата новина е, че този продукт е бил спрян още при първоначалната си разработка и слава богу, никога не стига до зоомагазините. Опа, стигнахме до средата. Ако ви е интересно, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа или пък да ударите по едно рамо чрез бутона текст, който се намира някъде под видеото. Хай сега обаче да продължаваме с още странни изобретения от миналото. Портативна сауна. В желанието си да улеснят отслабването, още през 60-те години хората създават портативната сауна. Концепцията е проста. Голяма найлонена чанта с цип, апарат пускащ пара, пъхате се целите, като само главата ви остава на въздух. Такъв тип сауни са били достъпни и ще се учудите, но се използват и до днес. Макар и съвременните й варианти да са доста по-безопасни и модернизирани. Интересен факт е, че преди обществените родилни отделения да се разпространят из страната, финландските жени са предпочитали да раждат в сауни. Дори финландските олимпийски отбори вземат преносими сауни със себе си, когато напускат страната за състезания. За тях това си е направо религия. Летящ танк. Всички сме чували за прословутите самолети Антонов, но знаехте ли за модела А-40? Дизайнът е изключително семпъл. Танк е прикрепен към самолета с цел освобождаването му на вражеска територия.
Втората световна война е създала какви ли не оръжия. Някои по-успешни, други не чак толкова. В случая Антонов А-40 се оказва прекалено тежък и инженерите установяват това чак при тест полета. Така самолетът танк е преустановен като проект. Микрометър за красота. Гримът си е цяло изкуство и за съжаление никак не е трудно да се допуснат някои ужасяващи грешки. Точно за тяхното избягване на помощ идва микрометърът за красота на Max Factor. Използван през 30-те години от професионални гримьори, той представлява метална, зловещо изглеждаща машина, която чрез не съвсем доказани твърдения служи за полагането на грим на най-правилните места спрямо индивидуалните особености на лицето. Устройството е разполагало с 325 възможни положения с цел най-финно изчисляване на пропорциите на лицето до милиметри. На видеото виждате холивудската актриса Дороти Уилсън, която се оказва над 99% перфектна според машината. Първоначално е била създадена само за актьорите, но пък е имал потенциал да се превърне в нещо по-мащабно. Чудя се обаче защо ли не е сработила. Апарат за тръпчинки. Според много култури по света, тръпчинките са символ на истинска красота. Те обаче красят лицата на под 30% от населението на планетата. Доста хора си мечтаят да имат тръпчинки. И явно точно това е вдъхновило Изабела Гилбърт да създаде специален апарат, който да ги прави изкуствено. Уредът се състои от две метални топчета, които притискат бузите ви до уж получаване на желания резултат, но той трае за кратко. Само че природата печели, както обикновено, и апаратът не успява да създаде постоянни тръпчинки. Все пак истинските тръпчинки се появяват заради неправилно формиране на мускулите тук. Освен това се твърди, че при продължително ползване изкривява зъбите и причинява рак. Я който от вас има тръпчинки, да драсне по един коментар. Гумен пръст. Прехвърляме се към оралната хигиена от 60-те години, когато силно вярвали, че масажът на венците е страшно полезен. С какво обаче друго може да го правим, освен със собствените си пръсти? Ами, изцяло ново изобретение – вибриращ гумен пръст. Твърди се, че през 60-те години е препоръчван от зъболекари, за да подобри кръвообращението, тъканите и за по-устойчиви и здрави зъби. Ще се учудите, но този уред в наши дни е силно търсен заради колекционерската си стойност. Цената му днес достига до 400 лева и то за използван такъв. Ледена маска. Охлаждащият ефект на лицевите маски е прословут, но в миналото са го смятали дори за лечебен. Първата такава е създадена през 1947 година и се състои от маска с прикрепени ледени купчета с основна цел да успокои симптомите на махмурлук и главоболие. Тя става супер популярна в Холивуд през този период, като постепенно достига и до по-широка употреба. Реално тя е майката на днешните охлаждащи маски, ползвани за поддържане на кожата на лицето. Те могат да облегчат подпухнали очи, да намалят тъмните кръгове, да облегчат мигрената, да подобрят притока на кръв и като цяло да освежат и подмладят кожата. Изолаторът. Следващото изобретение е нещо, на което хората, работещи в шумна среда, ще се зарадват. Позволете ми да ви представя решението на всичките ви проблеми с концентрацията. То се казва изолаторът. Сътворен от Хюго Гърнсбек, изолаторът представлява голяма каска тип цилиндър, подплатена с корки филц,
свързана с кислородна бутилка и стъклени прозорчета за очите. Това изобретение дебютира на корицата на списание Science and Innovation през 1925 година. Кислородът е добавен, за да освежава мозъка и да се избегне сънливостта в това уединено кътче около главата ви. Изглежда чудесно, в смисъл достатъчно ефективна, но всъщност се оказва прекалено изолираща, тъй като блокира значително зрителното поле и за съжаление не успява да постигне желания ефект. И все пак обаче, създателят му го патентова и продава успешно. Ако видеото ви харесва, един палец нагоре. Ако ли не, цъкайте съседното копче до него. Дайте обаче едно дигитално рамо в подкрепа, като го споделите в социалните мрежи или цъкнете бутона Thanks, който се намира някъде под видеото. Абонирайте се напълно безплатно и супер лесно за канала, като цъкнете кръгчето с моята снимка ето тук. След това не забравяйте да апъркътнете една камбанка, за да получавате известия за нещата, които качвам. Имате още свободно време, което искате да прекарате научавайки нови и интересни неща ли? Няма проблем. Цъкайте бързо на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!